Хора, нещо играем Майнкрафт с мен и Вака. Вижте, зомби. Ще си ходя до честа, защото вътре са ми чакат. Опа, извинете. Сега първо ще сложим бронята. Че излизайки, бе. Ти ще ме убият, бе. Тази част ще съм сам, не знам или другите части дали ще съм сам, защото на първата част бях с Pro 77. Не. Малко бъде зомби. Той много бързо намира много. Абонирам ли си ти, бе? Не се абонирам, ще бия. Дали му още не мога? Чакай да кажа. Дали да те връзка. Още изрода има ли? Има, не! Ай, сега какво правим? Като се заключих сега, трябва да чупим. Ще отчупим. Щом трябва. Не трябваше да влиза. Таман блокчета ще ми трябват. Чай да видя сега дали има нещо в честотите. Добре, няма. Тръгвам напред тогава. Не знам какво има в този част. Ю! Джакпот! Диамантена броня, диамантен меч. 2 стака стрели. 2 стака стрели. 1 лък. Добре. Взимам всичко. Слагам си диамантената броня. Тук. Цаблин. Така. Да си имам аз да си позареда. Че не знам какво да стане. Това е втори левел. Добре, не! Умрях. Не. Не, нямам кръв. Сега рискувам ли, а? На малко кръв съм са. Мога да умра всеки момент. Ай, сега какво правим тук? Като има зомби.
Продължаваме напред. О, Ендърман! Този Ендърман ще ме убие. Сега се телепортваме. Страх ме. Дали може? Добре, тръгвам в лабиринта. Ще тръгна от тук. Не. Да видим тук. Къде се забутах са? На къде се забутах? Не, сега паднах ли? Добре. Какво това, бе? Шум скелет! Накъде? Не, само не ми кажа, че това е крипър. А той е крипър. Аз яде. Гръмна ли, бе? Не! Умрях! Аз умрях! Влизам от начало. Ще се изроди. То няма бутон, бе. Карам. Трябва да се бие с голи ръце, точно ръцете. Пак не ме биха. Пак ще ме бият хората. Няма да изгориш. Искам да излезна. Няма копки за излизане ли? За втори път умирам. Джанна тялке. Сега се взема всичко често. Слагам си го. Сега, елате ми тука. Батко, хода тук. Чакай да направя нещо. То тук не става. Какво си, аре? Аре. Вижте един този, не? Guapo. Още заради има ли? Не. Да ми удари за първи път. Още има. Чай да не влизам, че. Има ли още пушка? Не! Има. Един само. Добре, сега как ще изляза, пак ще трябва да чупя. Пак се прецаках така. И този път за втори път. Какво? Ще видя дали има нещо. Yes. То от миналия ми път има такова. Вземам да помбари на самоз. Ще се го запазим. Или ще го запазим. Сега ми кажа, че има паяк.
излизаме. Паячо. Ще има ли още? Крипър и ендърман. Най-гадно. Не, сега как ще мина? И сега това как ще мина? Какво правим се? Така ще го мина. Не. Рискувам. То пък има откъде. Чувам скелет! Това не ми хареса. Къде са скелет? Ще взема стрелите пълно. Ще ги е, сигурно пълно скелети. Колко скелета има тук? Стоп. Сега как да излезем? Не. Тук по-задънена улица. Не, крипър. Крипи. Къде е там? Там. Не. Взема да бутне. Съм се мъчил за това сега. И накрая да изчупям не хубаво. Копа съм бърта. Те крипъри! Не видях искам. Добре, сега аз добре ще го запомня, откъде ще излезем. Лабиринт. Дясно, лаво, по-добре не спам. Къде? Какво? Видях сърчета. Открих го. И това беше от мене. Надявам се да ви хареса клипчето. Абонирайте се на моята YouTube страница.